Здравейте, приятели на FitBG! Аз съм Страхил Иванов и днес ще обсъдим няколко причини, които ни пречат да се разделим с излишните килограми. Дори да спазвате стриктно фитнес режима си, правите точните упражнения и се храните здравословно, понякога излишното тегло просто си стои и не постигате резултатите, които очаквате. Всеки от нас в даден момент се е питал къде бъркам. Днес ще споделя с вас няколко често срещани грешки, които най-вероятно ви спъват по пътя към желаното тегло. Може би прекалявате с полезната храна. Дори и да се храним здравословно, все пак трябва да следим какво и по колко приеме с храната си. Ядките, авокадото, черния чоколад, зехтина, например, са все полезни здравословни храни, но дори и те съдържат сериозно количество калории, с които трябва да се съобразим. Авокадото притежава редици здравословни качества, но един цял плод съдържа близо 200 калории, а това е немалка част от дневния ви прием. Повечето от вас се хранят бързо и прекаляват с порциите. Когато говорим за балансирана диета, трябва да сме наясно, че един от ключовите принципи тук е контрола на порциите. Добре ще е да си подсигурите кухненска везна и няколко мерителни лъжички, за да сте сигурни, че не прекалявате с количеството. Съветвам ви и да забавите темпото. Дайте на тялото си време да разбере, че се храните и че е сито. В днешно време повечето хора хапват бързо и на крак, а това не дава нужното време на мозъка да контролира засищането, което води до преяждане, а оттам и до проблем с самото тегло. Вероятно не обръщате внимание на съня си. Сигурен съм, че в напрегнатото си ежедневие, когато освен работата и домашните задължения, трябва да вмъкнете и време за тренировка, доста от вас жертват част от съня си. А това може да бъде сериозна пречка при свалянето на килограми. Освен че ограничавате енергията необходима на тялото ви, за да поддържате добър тренировъчен режим, липсата на сън влияе върху ключови хормони, които регулират теглото. Нивата на грелин, който стимулира апетита, се повишават, а тези на лептин, хормоната за засищането, се понижават. Сами ще се досетите до какво води това. Възможно е да прекалявате с кардиото и да пренебрегвате силовите тренировки. Разбирам ви, искате да свалите теглото, затова в залата от вратата скачате на пътеката и не правите нищо друго, освен кардио. Но ако напълно пропускате тренировката с тежести, пропускате едно от най-важните парчета от фитнес пъзела. Освен че заздравяват връзките, оформят и развиват мускулатурата на тялото, силовите тренировки стимулират и масното изгаряне за по-дълъг период, до 48 часа. Така тялото ви гори повече калории за по-дълго време, дори когато си почивате, а оттам и килограмите започват да падат. Може би ограничавате прекалено много калориите. Това е често допускана грешка. Но гладуването няма да доведе до по-бързо отслабване. Освен че обърква метаболизма, гладуването в крайна сметка ще ви накара да ядете повече, отколкото ако не бяхте пропускали редовно хранене. Това не само се разминава с принципа за продължително сваляне на килограми, но е възможно и да качите няколко допълнителни такива. Докато гладува, тялото изпада в авариен режим и започва да складира всичко, което му дадете, а проблемите с теглото си остават. Това е всичко за днес. Надявам се видеото да ви е било полезно. Можете да намерите още полезна информация на сайта fitbg.net и Facebook страницата ми Фитнес програми и диети. А и може да запознаете и с новата ми книга Мотивирай себе си, линк към която ще намерите в описанието на видеото. Възползвайте се и от нашия промо-стак за горене на мазни, който подпомага и самото масно изгаряне. Стакът включва 2 броя L-карнитин и 1 брой течни витамини подарък. Ако видеото ви е било интересно, не забравяйте и да го споделите и да дадете мнението си в коментарите. Ще се видим отново следващата седмица. А до тогава бъдете здрави, останете мотивирани и не забравяйте да тренирате.